Си където краля, брат. Краля е тук. Искате ли по една принцеса да излизате, момчета? То ключ за къде е, брат? То ключ е за моите той съкровища. Я? Ето, да. Отключи го, човек. То ключ е сега. Не знам. Обаче ключа малко стана. О, странно ли са ли той скъпцените камъни успя? Аз да взема този другия ключ. Става ли? Какво ще отключваме? Резервния може да е. Аз да направя пипата да ги вземе ключове. Аз съм майстора на замъка. Пердета, мердета. Ела да им покажа моята кухня. Да го разгледа из моят дворец. Елате да ви покажа моята кухня. Тук навътре какво става?